Благодаря. По-големият има шанс на малкият сърбояче е безнадежден случай. Къщата е само наша. Качва ли ти се изгоре? Да, много интересна идея. Да, много интересно. Малко ми е трудно да ти обясня. Ами, да се по-разсъграчен? Може. Да ти се развършиш. Изрязах си носите. Защо пък не? И без това отивам фана. Пада? Ролите озвучиха артистите Петя Миладинова, Йордан Килова, Владимир Пенев и Лиян Пенев. Преводач Даниела Павчева, тон-режисьор Радислав Колев, режисьор на дублажа Албена Павлова. Споделете празничното настроение с Ентел. Годишни награди на Титания блясък. Гласувайте. Целувка на блясък. Адреналината Яна и Годените Минчев и Милана. Венко и групата и Цвети от Експоз. Денислав и Пламена от Музиката. Румънеца и Чашата. Новата година носи нови предизвикателства. Гледайте